Артър Кларк, зелената загадка. За жалост, познавах Владимир Суров само повърхностно. Спомням си, че беше скромен човек с малък ръст. Той разбираше английски, но говореше с известна скованост и обикновено не обичаше да завързва по-дълги разговори. Подозирах, че той представлява загадка дори и за колегите си. Колкото пъти бивах на Циолковски, все го виждах наведен над някакви бележки върху писмената си маса или с лице, прилепено за микроскопа. С една дума този човек предпочиташе самотата дори в малкия свят на космическия кораб. Останалите членове на екипажа, както ми се струваше, не виждаха нищо странно в това, защото щом човек се обръщаше към Суров или заговореше с другите за него, ставаше ясно, че тук всички го обичат и уважават. Това впрочем не беше чудно, тъй като неговите трудове върху отглеждането на растения, особено на дървета, далеч отвъд полярния кръг, го бяха направили един от най-значителните ботаници на Съветския съюз. В годините, които предхождаха нашия полет, бяха събрани многобройни данни, според които излизаше, че въпреки пълната липса на въздух и почти пълната липса на вода върху Луната, все пак там би бил възможен един примитивен растителен живот. Едно от първите сериозни разочарования, които Луната ни бе подготвила, бе липсващата флора и изобщо липсата на живот или на вкаменелости върху изучените от нас хиляди квадратни мили. Дори най-големите скептици, които бяха убедени, че е невъзможен живот на Луната, щяха да се зарадват, ако бяхме намерили доказателства, че не са прави. В ония дни ни се струваше, че Суров напразно е долетял с нас на Луната. Но той не изглеждаше обезкуражен или сломен. Изучаваше проби от почвата и скалите и ги пренасяше в един парник, построен от него. Там ги пазеше и обработваше. Тази оранжерия представляваше някаква чудновата плетеница от тръби, които описваха сложни линии около Циолковски. Нито ние, нито американците биха се занимавали с това, а по-скоро биха си пресметнали, че е много по-износно всичко да се отглежда на Земята, отколкото тук на място. Поне до създаването на една постоянна база върху Луната. От икономическо гледище ние имахме право. Но не обръщахме внимание на друго. Малките прозрачни къщички, в които Суров отглеждаше своите овощни дръвчета, джуджета и своите зеленчуци, бяха станали приятно място за почивка на нашите очи, които уморени от мъртвия лунен пейзаж все по-често се спираха на тях. Както навсякъде е прието, положението ми на командир на космическия кораб ми отнемаше възможността лично да вземам участие в научните издирвания. Аз трябваше да пиша доклади, да преглеждам записите, да създавам програми за изследванията, да съгласувам нашите акции с акциите на руските и американските колеги и да се опитвам да предвидя, което не винаги успявах, къде ни чака следващата несполука. Поради това аз понякога дни наред не излизах от космическия кораб и трябваше да приемам различни намеци, например, че молците скоро щели да изядат скафандъра ми. Може би тъкмо за това си спомням така живо за малкото си излет и, разбира се, преди всичко за срещата си с Суров. Бе около пладне. Слънцето стоеше високо над северните планини, а майката Земя надничаше зад тях. Хендерсън, нашият геофизик, искаше да изпробва своите уреди на 2 мили източно от базата ни. Вървяхме пеша. Първо, не бе далеч, и, второ, трябваше да пазим горивото на гасеничния трактор. Аз обичам разходките по Луната, но не заради пейзажа, тъй като с време свикваш дори и с най-величавото, а по-скоро поради чудесното усещане, че летиш при всяка крачка. Бяхме изпитали нашите уреди и вече се връщахме назад, когато внезапно забелязахме на около миля южно от нас една фигура. Аз взех далеко гледа. Да познаеш някого, когато е в скафандър, е невъзможно, дори когато е твърде близко. Но ние притежавахме правилник за цветове и числа. Кой е? Попита Хендерсън. Син скафандър, номер 3. Това е Суров. Но не разбирам, той е сам. Първият закон при нашата експедиция гласеше, в никой случай не ходете единично. Никога не може да се предвиди какво ще се случи. Да го повикаме. Предложи Хендерсън. Може би другарят му е претърпял злополука и се нуждае от помощ. Аз поклатих глава. Суров не бързаше. Той просто се разхождаше и явно не мислеше да се връща към Циолковски. Не исках да си присвоявам правото да се меся, въпреки че това представляваше неоправдан риск за Суров. В течение на следните 2 месеца моите хора няколко пъти виждаха Суров сами при това далеч от нашата временна база.
По-късно се разбра, че той предприел някакви изследвания, които били извън програмата. Сигналът за тревога от Циолковски вече за никого не бе изненада. По-рано имаше случай, когато съседът се нуждаеше от помощ, понякога дори и от обединените усилия на трите екипажа. Но този беше първият път, когато един мъж не отговори на тревожното повикване. Проведохме бързи радиоразговори, изработихме план за търсенето и след няколко минути спасителните колони на трите космически кораба се отправиха в различни посоки. Аз пак вървях с Хендерсън. Не говорехме много. Опътихме се натам, където за първи път бяхме видели Суров. Хендерсън пръв го забеляза и веднага даде по радиото знак за сбор. Уви, късно. Суров лежеше с лице надолу, защитният му костюм бе буквално спаднал. Той явно е бил коленичил, когато нещо е пробило скафандъра му. Смъртта му бе последвала мигновено. Когато дойде Краснин, всички все още стояхме и мълчахме. Не вярвахме на очите си. Гледахме изумени това странно нещо, пред което Суров бе коленичил, над което се бе навел. То бе около 3 педи високо и изглеждаше като балон от гъбеста, шуплеста кожа, гъсто покрит с някакви кактусовидни, растящи направо в скалата будли. Да, враснали в скалата. Значи това бе растение. А в непосредствена близост се намираше още едно, само че то изглежда бе загинало, бе станало черно и съсухрено. Първото, което помислих, бе, значи има живот на Луната. Бедният Владимир, каза Краснин. Ние знаехме, че той е един гений, и все пак му се смеехме, когато разправяше за своите мечти. Помислете само, той е направил това голямо откритие при извънплановата си работа. Владимир някога победи Арктика със своите хибриди от пшеница и това на времето бе само началото. Той донесе живота на Луната. Всичко това ми се струваше някакво чудо. Краснин се наведе над тялото на другаря си, дигна го леко, разгледа внимателно повредата, една малка дупка на мястото, дето шлемът се съединява с костюма, и поклати глава. Какво може да се е случило? Растението не е виновно за смъртта му. Или пък? Точно то. Зелената загадка като че ни се подиграваше. Хендерсън заговори бавно, сякаш мислеше на глас. Мене ми се струва, че знам. В университета се занимавах много с ботаника. Суров отглеждаше своите растения при лунни условия. Тук няма нито птици, нито насекоми, които да пренасят семенните зрънца. Мисля, че тук на Луната има само един начин, който употребяват и някои видове растения на Земята. Аз изкрещях. Нещо ме удари по шлема и отскочи. Ударът не успя да нанесе никаква повреда, но дойде така неочаквано, че аз се изплаших. Пред краката ми лежеше семе, голямо колкото сливова костилка, с остър бодил на единия край. Недалеч оттам намерихме друго семе. Сигурно то бе улучило Суров. Той, разбира се, бе знаел, че растенията са съвсем зрели и с такава сила изхвърлят семената си. Но любопитството на учения изследовател го бе накарало да забрави опасността. Аз видях по-късно как един кактус при слабото лунно привличане изхвърли своите семена четвърт миля надалеч. Суров стана жертва на своето собствено творение. Днес кактусът Суров е известен в целия свят. Бележките и дневниците на големия учен ни запознават с неговите експерименти. Днес всички обитатели на лунните станции познават потомците на онова кожесто растение, за което ние заплатихме такава скъпа цена. Те го употребяват за храна. Зелени кълнове, сега, когато е вече твърде късно за това, съжалявам, че така и не успях да опозная Владимир Суров. Спомням си го като тих и дребен човек, който разбираше английски, но не го владееше в достатъчна степен, за да поддържа разговор. Струва ми се, че и колегите му го възприемаха до някъде като загадка. Всеки път, когато отивах на борда на Циолковски, го заварвах седнал в някой ъгъл и потънал в бележките си или взиращ се в нещо през микроскопа. Бе човек, отстояващ правото си на уединение дори и в малкия затворен свят на един космически кораб. Останалите членове на екипажа не изглеждаше да се смущават от сдържаността му. Личеше си, че изпитват към него търпимост, смесена с топли чувства, както и уважение. В това нямаше нищо изненадващо. Благодарение на създадените от него растителни и дървесни видове, запазили жизнеността си далеч от арктическия кръг, той бе станал най-известният ботаник в Русия. Това, че в руската експедиция до Луната бе включен и ботаник, бе прието от мнозина като нещо забавно, макар в действителност не по-малко странен да бе фактът,
че и на борда на британския и американския кораб също имаше биолози. През годините, предшествали първото кацане на Луната, се бяха насъбрали немалко свидетелства, че на нейната повърхност, макар и лишена от въздух и вода, би могла да съществува някаква форма на растителност. Един от най-изтъкнатите привърженици на тази теория бе председателят на Съветската академия на науките. Тъй като бе твърде възрастен, за да отиде лично на Луната, бе изпратил там Суров. Пълното отсъствие на такава растителност върху изследваните от различни екипи хиляда и няколко квадратни мили от повърхността и бе първото голямо разочарование, което тя ни поднесе. Дори и скептиците, убедени в невъзможността там да съществува каквато и да е форма на живот, щяха да се зарадват, ако можеха да бъдат опровергани. 5 години по-късно, когато Ричард и Шанън направиха своето удивително откритие в голямата долина на Ератостен, това наистина се случи. То обаче бе едно по-късно събитие. При първото кацане на Луната изглеждаше, че Суров напразно бе отишъл там. Той обаче не изглеждаше особено подтиснат от това. Стараеше се, подобно на останалите членове на екипажа, да запълва времето си с работа, като изучаваше почвени образци и се грижеше за малката хидропонна ферма, чието прозрачни херметизирани тръби образуваха искряща мрежа около Циолковски. Нито ние, нито американците бяхме направили това, тъй като бе изчислено, че е по-лесно да се изпраща храна от земята, отколкото да се произвежда на място, поне до момента, когато се пристъпи към създаването на постоянна база. Това съображение се бе оказало правилно от икономическа гледна точка, но не и що се отнася до поддържането на духа. Малките херметизирани парници, в които Суров отглеждаше зеленчуци и миниатюрни плодни дръвчета, представляваха оазис, радващ очите ни, уморени от гледката на безкрайната обкръжаваща ни пустош. Един от многото недостатъци на командирската ми длъжност бе, че рядко имах възможност да се занимавам с активна изследователска дейност. Изразходвах твърде голяма част от времето си в писане на доклади до земята, проверка на складове, оформяне на графици и разписания, събеседвания с колегите си от американския и руския кораб и опити, не винаги успешни, да предугадя следващата неприятност. В резултат на това нерядко не напусках базата цели 2 или 3 дни и се появи шегата, че космическият ми скафандър се е превърнал в развъдник за мулци. Може би именно поради тази причина спомените ми за моите излизания извън базата са много ярки. Съвсем определено си спомням добре единствената си среща с Суров. Наближаваше пладне, слънцето грееше високо над южните планини, а на няколко градуса от него се виждаше едва забележимият тънък сребрист полумесец на Земята. Нашият геофизик Хендерсън бе решил да събере информацията, регистрирана от няколко измервателни устройства, разположени на 2 мили източно от базата. Всички останали членове на екипажа бяха заети, а аз в момента бях свободен, така че двамата се отправихме заедно на път. Пътуването бе твърде кратко, за да си заслужава да използваме някой от скутерите, още повече, че батериите им бяха отслабнали. Освен това обичах разходките по повърхността на Луната. При това нямам предвид само гледката, с която, колкото и понякога да внушава страх, след време се свиква. Това, което най-много ми харесваше, бе лекото и забавено движение, с което всяка стъпка ме отхвърляше над повърхността, като по този начин създаваше чувство за свобода, познато на хората само в сънищата им, преди космическите полети да станат действителност. Бяхме си свършили работата и изминали половината от обратния път, когато забелязах фигура, движеща се по равнината на миля на юг от нас, всъщност, съвсем близо до руската база. Включих далекогледа, монтиран в шлема ми, и внимателно огледах самотния пътник. Разбира се, дори и отблизо не е възможно да се различи човек, облечен в космически скафандър. Тъй като обаче тези скафандри винаги са обозначени с определени цветове и цифри, това е без практическо значение. Кой е? Попита ме Хендерсън по радиото. Син скафандър. Номер 3. Това е Суров. Нещо обаче не ми е ясно. Та той е сам. Едно от основните правила на изследването на Луната гласи, че никой не може да се движи сам по нейната повърхност. Има много аварии, които биха били незначителни, ако се движиш с придружител, но фатални, ако си сам. Ако, например, скафандърът ти се пробие някъде от към гърба и започне бавно да се разхерметизира, би ли могъл сам да запушиш отвора с помощта на защитна лепенка? И такива работи са се случвали.
Може би партньорът му е пострадал и сега Суров търси помощ, иска за предположение Хендерсън. Може би е редно да му се обадим. Поклатих глава. Суров очевидно не бързаше. Бе излязъл да се разхожда сам и сега спокойно се връщаше в Циолковски. Ако командирът Краснин бе решил да позволява на хората си да излизат сами, това не беше моя работа, макар и да не одобрявах такава практика. Не беше моя работа и да докладвам за постъпката на Суров, ако си бе позволил да наруши правилника. През следващите 2 месеца моите хора често виждаха как Суров се разхожда сам из околността, но той винаги ги отбягвал, когато се доближавали твърде много до него. Опитах се дискретно да изясня случая и разбрах, че командирът Краснин поради недостига на хора се видял принуден да измени някои от правилата за сигурност. Тогава така и не разбрах с какво се занимаваше Суров, макар и въобще да не допусках, че и неговият командир е бил в същото неведение. Знаех си, че ще стане нещо, това бяха първите думи, които ми дойдоха на ум, когато Краснин съобщи, че е станало произшествие. И преди това всички експедиции си бяха имали неприятности и им се беше налагало да получават или оказват помощ. За пръв път обаче се бе изгубил човек, който не бе отговорил на позивния сигнал на своя кораб. След кратко събеседване по радиото договорихме план за действие и малко след това от 3-те кораба във всички посоки се разпръснаха спасителни групи. И този път мой партньор бе Хендерсън. Решихме, че най-разумно щеше да бъде да потърсим Суров в района, където го бяхме виждали да се разхожда. Намираше се в територия, която условно смятахме за наша, доста отдалечена от кораба на Суров. Като се придвижвахме по ниските хълмове за пръв път съобразих, че руснакът може би е правил нещо, което е държал в тайна от своите колеги. Нямах представа какво можеше да е то. Откри го Хендерсън, който веднага нададе вик за помощ по радиото. Бе обаче твърде късно. Суров лежеше по лице, обвит от смачкания си вследствие на разхерметизирането с скафандър. Очевидно, бил е коленичил в момента, когато нещо бе разбило пластмасовия му шлем. Личеше, че бе паднал по лице и умрял веднага. Когато се появи командирът Краснин, ние все още бяхме вперили погледи в невероятното нещо, което Суров бе разглеждал преди смъртта си. Представляваше висока около 3 стъпки овална форма с зелена кожеста обвивка, вкоренила се в скалите с помощта на широка мрежа от пипалца. Да, беше се вкоренила, тъй като беше растение. На няколко ярда по-нататък имаше други 2 като него, само че много по-малки и определено мъртви, тъй като бяха почернели и избръчкани. Първата ми мисъл бе, че на Луната все пак има живот. Едва когато чух гласа на Краснин, разбрах, че истината е много по-вълшебна. Клетият Владимир. Каза. Знаехме, че е гений, и все пак му се присмяхме, когато той сподели с нас мечтата си. Значи успя да опази най-великото си дело в тайна. Съумя да завоюва Арктика със своята хибридна пшеница, но това все пак се оказа само начало. Този път донесе живот на Луната. А и смърт. Застанал до него, в този пръв момент възприех случилото се като чудо. Днес всички хора по света познават добре историята на кактуса на Суров, както растението неизбежно, макар и неоснователно, бе наречено, и никой не изпитва особено удивление от него. Тази история бе описана в бележките на Суров, от които стана ясно, че след дългогодишни опити бе успял да създаде растение, способно благодарение на жилавата си обвивка да живее във вакуум и поради разклонената си коренна система, изпускаща киселини, да расте върху скали, недостъпни даже и за лишаите. Станахме свидетели и на осъществяването на втората фаза на мечтата на Суров. Кактусът, който вечно ще носи неговото име, раздроби големи части от скалистата маса на лунната повърхност и по този начин проправи пътя за по-специализираните растения, които днес изхранват всички човешки същества, живеещи на Луната. Краснин се наведе над тялото на своя колега и благодарение на слабата гравитация го повдигна без усилие. Докосна с пръст парчетата от пластмасовия шлем и въпросително поклати глава. Какво ли му се е случило? Зададе си въпрос. Човек би казал, че го е убило растението. Това обаче би било смехотворно. Зелената загадка продължаваше да стои на мястото си в долината, която вече бе престанала да е пустинна и да дразни въображението ни. След това се чу бавната реч на Хендерсън, който сякаш мислеше на глас. Струва ми се, че намерих отговора. Спомних си нещо от уроците по ботаника в училище.
Щом Суров е създал растение, пригодено да съществува в лунни условия, непременно е открил и начин за разпространението му. Неговите семена би трябвало да се разпръсват върху много голяма площ с надеждата да попаднат на места, където да могат да се вкоренят. За разлика от земята, тук няма птици и животни, които да ги разпространяват. Сещам се само за едно възможно решение на проблема, при това използвано и от някои наши земни растения. Думите му бяха прекъснати от моя вик. Нещо току-що бе ударило силно металната тука на скафандъра ми. Не ми причини никаква вреда, обаче внезапният и неочакван удар нямаше как да не ме изненада. В краката ми лежеше семка с размерите и формата на слива. На няколко ярда по-нататък открихме и другата, която бе разбила шлема на коленичилия Суров. Той сигурно е знаел, че растението вече е можело да се възпроизвежда, обаче в нетърпението си да го разгледа бе забравил как става това. Виждал съм как този кактус, растящ при слабата гравитация на Луната, изстрелва семената си на разстояние от четвърт миля. Суров е бил разстрелян от упор от собственото си творение. Зелените пръсти. Много съжалявам, че не ми се отдаде случай да се запозная по-отблизо с Владимир Суров. Сега вече е късно. Невисок, мълчалив човек, който добре разбираше, но недостатъчно свободно говореше английски, ето такъв съм го запомнил. Колкото пъти отивах на Циолковски, той винаги седеше в някой ъгъл, правейки записки или гледайки през микроскопа. Въпреки неговата затвореност, членовете на екипажа се обръщаха към него с любов и уважение. Трудовете на Суров по отглеждането на растения зад полярния кръг го направиха най-известния ботаник в Съветския съюз. Един от най-видните защитници на теорията, че на Луната може би има растителност, беше президентът на Академията на науките на СССР. Поради своята напреднала възраст, той не можеше да участва лично в експедицията и президентът взе най-разумното решение – изпрати Владимир Суров. Даже и най-упоритите скептици, които решително твърдяха, че на Луната не може да има никакъв живот, несъмнено биха били радостни да се убедят в своята неправота. И се убедиха, 5 години по-късно, когато Ричард и Шенън направиха своето поразително откритие на огромната, обградена с вал равнина Ератосфен. Но това беше вече после, а тогава изглеждаше, че Суров е прилетял на празно. Обаче той не падаше духом, трудеше се така прилежно, както и всички останали, изучаваше образци от почви и се грижеше за малката хидропонна градинка. Малките херметически парници, където Суров отглеждаше своите зеленчуци и нискостъблени плодни дървета, станаха за нас оазис, който неудържимо привлече погледите ни, веднага щом ни омръзна обкръжаващата ни огромна пустиня. В положението на началника има много отрицателни страни и моите преки служебни задължения много рядко ми позволяваха да се занимавам с изследвания. Възможно е именно за това да помня така добре всяко мое излизане, помня единствената си среща с Суров. Веднъж с нашия геофизик Хендерсън измервахме магнитното поле на около 2 мили източно от базата и навръщане вече на средата на пътя за вкъщи, на миля от нас в района на съветската база, забелязах някаква движеща се фигура. Нагласих бинокъла отвътре на хермошлема и се загледах внимателно. Разбира се, човек в скафандъри отблизо не можеш да познаеш, но по номера и цвета на скафандъра може да се определи с кого сте се срещнали. Кой е този? Запита Хендерсън. Син скафандър, номер 3. Очевидно е Суров. Но тук има нещо неясно, той е сам. При лунните проучвания едва ли не първото правило гласи, не бива никъде да ходиш сам. Всичко може да се случи. И това, което за двама не е страшно, може да се окаже гибелно за сам. Да допуснем, че се появи мъничка дупчица на гърба на вашия скафандър, как ще я запушите? Смешно, а такива неща са се случвали. Може би с неговия другар се е случила беда и Суров е тръгнал за помощ, предположи Хендерсън. Да го повикам. Аз поклатих глава. Суров очевидно не бързаше. Той беше ходил някъде сам и сега се връщаше на Циолковски, без да бърза. Дори Краснин да не е прав, че пуска хората си да излизат по един, все пак беше неудобно да се намесваме в неговите работи. А ако Суров просто е нарушил правилата, все пак не е моя работа да съобщавам за това. В следващите 2 месеца моите хора често виждаха далече от базата самотната фигура на Суров, но той винаги се отбиваше в страни, ако някой от тях се опиташе да го приближи. Внимателните разпити ми помогнаха да си изясня, че недостигът на хора беше принудил командира Краснин да направи някои отстъпки от правилата.
Но с какво се занимаваше Суров, аз не узнах. Можех ли да подозирам, че неговият началник също не знае? Когато чух в слушалките сигнала за тревога, предаден от руснаците, първата ми мисъл беше, така си и знаех. Всяка от трите експедиции вече неведнъж се налагаше да изпраща в помощ на хората си спасителни отряди, но за пръв път загубилият се човек не отговаряше на повикванията от кораба. След краткото радиосъвещание по всички посоки на базата бързо се отправиха спасители. Аз отново вървях с Хендерсън. Естествено ние се отправихме към тази страна, където веднъж видяхме Суров. И докато се катерихме по хълма, аз за пръв път помислих, че може би руският учен се е занимавал там с опити, които е пазил в тайна даже от своите другари. Хендерсън пръв го видя и веднага извика за помощ. Уви, беше твърде късно. Суров лежеше по очи в спаднал нагънат скафандър, с пробит пластмасов хермошлем. Когато пристигна командирът Краснин, ние всички още разглеждахме необикновения предмет, който Суров беше изучавал в предсмъртните си минути. От камъка, вкоренил се в него с множество тънки пипълца, стърчеше покрит с зеленикава кожица, от която излизаха множество пръстовидни израстъци, овал с трифутова височина. Да, вкоренил се, това беше растение. Малко по-далече стояха още две по-малки, изглежда загинали, защото бяха потъмнели и изсъхнали. Излиза, че на Луната все пак има живот. Казах си аз. Но тук заговори Краснин и аз разбрах, че истината е много по-удивителна. Бедният Владимир. Произнесе той. Ние знаехме, че е гений. И все пак се надсмяхме, когато ни разказа за своята мечта. И ето, че е решил тайно да завърши своя най-велик труд. Той победи със своята хибридна пшеница Арктика, но това беше само начало. Той донесе живот на Луната. И смърт. Аз бях поразен, това изглеждаше чудно. Сега вече целият свят знае историята на Суровския кактус. Записките на учения разказаха всичко, в тях бяха описани многогодишните опити, как той отглеждал растение с плътна кожеста обвивка, за която не е страшен вакуумът. Дългите корени, отделящи киселина, позволяват на растението да се прихваща на такива скали, където даже лишеят не би намерил храна. А след това ние видяхме как се осъществи мечтата на Суров. Кактусът с неговото име преобрази огромни площи от каменистата пустиня на Луната и прокара пътя за другите растения, които сега хранят всички жители на лунните бази. Краснин се наведе над тялото на другаря си и леко го повдигна. Попипа разбития му хермошлем и поклати глава. Какво се е случило? Запита той. Може да се помисли, че е виновно растението, но нали това изглежда невероятно? Като че ли мислеше на глас, заговори Хендерсън. Струва ми се, че аз зная отговора. Нали Суров отглеждаше растение за лунните условия, значи трябвало е да помисли как то ще се размножава. Необходимо е растението за изхвърля семената си много далече и на всички страни. На земята семената се разнасят от птиците, насекомите, животните, които тук липсват. Прекъсна го моят вик. Нещо с сила звънко удари в металическия пояс на моя скафандър. А до моите крака лежеше семка, която по големина и по вид напомняше костилка от слива. На няколко ярда ние намерихме втора, същата, която беше пробила хермошлема на Суров. Той, разбира се, е знаел, че семената са били озрели, но в бързината е забравил с какво го заплашва това. Спомнете си за слабата гравитация на Луната. Аз сам видях как зелените пръсти на кактуса мятаха семената си на четвърт миля. Творението на Суров беше го застреляло в упор. Не всичко, което блести. Командирът Ван Денберг би разказал тая история по-добре от мен, но сега той е далеч, делят ни милиони мили. А става дума за неговия геофизик, доктор Пейнтер, който във всеки случай така смятаха всички избяга от жена си на Луната. Наистина същото се говореше и за мнозина други, особено от съпругите им, но този път не беше шега. И не защото Пейнтер не обичаше жена си, тъкмо напротив, готов бе всичко да стори за нея. Но бедата бе, че нейните желания му струваха винаги твърде скъпо. Мисис Пейнтер бе жена с екстравагантен вкус, а по-добре е такива жени да не се омъжват за учени, дори за такива, които отлитат на Луната. Голямата слабост на мисис Пейнтер бяха скъпоценните камъни, особено брилянтите. Не е трудно да разберете, че тази слабост доставяше немалко безпокойство на доктор Пейнтер. Но като грижлив и нежен съпруг той не само се безпокоеше, а и вземаше мерки. И Пейнтер стана един от най-изтъкнатите световни специалисти по брилянтите.
Уточнявам, не като комерсант, а като учен. За произхода, състава и свойствата на тези камъни той знаеше навярно повече от всеки друг. За съжаление можеш много да знаеш за брилянтите и пак да нямаш нито един. А каква полза за мисис Пейнтер от ерудицията на съпруга й? С нея ли да украси шията си, когато отива на прием? Вече казах, че основната специалност на доктор Пейнтер беше геофизиката, брилянтите бяха, тъй да се рече, негово странично увлечение. Той беше създал куп забележителни уреди, които с помощта на електронни импулси и магнитни вълни позволяваха да се проникне в недрата на Земята, да се получат един вид рентгенови снимки на скритите и за окото глъбини. И не случайно той беше включен в числото на онези, които трябваше да се опитат да разгадаят тайнствените недра на Луната. Пейнтер охотно се съгласи да участва в експедицията, но на командира Ван Денберг му се стори, че докторът би предпочел да остане на Земята. Всъщност не само Пейнтер, мнозина се страхуваха и нищо не можеше да се направи. Поради това се наложи да отхвърлят много отлични специалисти. Но в случая не ставаше дума за лични преживявания. Пейнтер беше започнал много важен опит, ставаше въпрос за задача, на която той бе посветил много години и не му се щеше да напусне Земята, без да дочака отговора. Но първата експедиция не можеше да го чака и се наложи докторът да гласува доверие на асистентите си. Наистина той разменяше постоянно с тях шифровани радиограми за огромно неудоволствие на свързочния възел на трета космическа станция. Но при допира с чудесата на този нов свят Пейнтер скоро забрави предишните си грижи. Той непрестанно обикаляше повърхността на Луната с един от малките удобни електроскутери, въоръжен с магнитомери, сейзмографи и други геофизични уреди. Доктор Пейнтер искаше само за няколко седмици да узнае за Луната толкова, колкото бяха узнали хората за стотици години. Разбира се, на негово разположение беше само една малка част от 14 милиона квадратни мили лунна повърхност, но щом човек започне една работа, трябва да я свърши както трябва. Както и по-рано, той получаваше радиограми от сътрудниците си, а също и кратки, но изпълнени с горещи чувства вести от съпругата си. Но като че ли нито едното, нито другото го вълнуваше особено. Дори да не сте затрупан до гуша с работа, 250 000 мили ви помагат да гледате малко по-иначе на личните си работи. И мене ми се струва, че на Луната доктор Пейнтер за пръв път в живота си се почувства истински щастлив, между впрочем не само той. Близко до базата ни се намираше великолепен кратер, едно изполинско отверстие с диаметър около 2 мили. Но отначало работехме в друг район и чак след месец и половина Пейнтер успя да получи малък всъдеход и с още трима изследователи се отправи към кратера. Зад хоризонта групата излизаше от зоната на радиовръзка, но това не ни тревожеше, защото ако нещо им се случеше, те винаги можеха да се свържат направо с Земята, а оттам една радиограма би стигнала бързо до нас. Групата на Пейнтер отсъства 48 часа, пределният срок за непрекъсната работа на Луната, дори ако се използват стимулиращи средства. Отначало всичко вървеше гладко и затова не особено интересно, добросъвестно изпълняваха предвидената програма. Достигнаха кратера, поставиха херметичния купол, монтираха съоръженията, извършиха всички измервания, после пуснаха малка сонда, за да вземат образци от рудите. И точно тогава, в очакване снарядът на сондата да извлече образците, Пейнтер направи своето второ велико откритие. Първото бе направил 10 часа по-рано, макар че и не подозираше това. Около ръбовете на кратера, изхвърлени след гигантските взривове, които са обезобразили лунната повърхност преди 300 милиона години, извадени от няколко мили дълбочина, сега стърчаха гигантски късове руда. Да, с сонда не можеха да се разкъртят недрата. Жалко, че тези изполински образци бяха разпилени върху огромна площ в пълен безпорядък, необозданите сили бяха нарушили всяка последователност на пластовете. Пейнтер се катереше по тази необикновена шлака и с чукчето си откъртваше малки образци. Изведнъж другите дочуха силен вик и докторът дотърча, стиснал в ръцете си отломки от твърде лошо стъкло. Едва след няколко минути се успокои до толкова, че да може да обясни защо бе вдигнал този шум. А после измина твърде много време, докато групата отново си спомни за задачите си и продължи работата по програмата. Ван Денберг отдалеч забеляза четворката, когато тя се завръщаше към кораба. Никой не изглеждаше уморен, въпреки двете денонощия на крак. Нещо повече, скафандрите не можеха да прикрият странната живост на движенията.
Отдалеч се разбираше, че експедицията е минала успешно. Е, тогава има двойно основание да бъде поздравен доктор Пейнтър, защото колкото и мъглява да беше получената от Земята радиограма, става ясно, че неговият експеримент там е завършил с пълен триумф. Но при вида на това, което геофизикът държеше в ръката си, командирът забрави за радиограмата. Той прекрасно знаеше как изглежда необработеният диамант. Единствено знаменитият калинен превъзхождаше този с размерите си. Нищо удивително, гласът на Пейнтър бе задавен от радост. Диамантите винаги са в близост до вулканични кратери. Но кой знае защо, не ми беше хрумнало, че тази закономерност важи и за Луната. Тук Ванденберг изведнъж си спомни за радиограмата и я предаде на геофизика. Ученият бързо прегледа текста и зяпна. По-късно Ванденберг ми каза, че никога не е виждал човек така смазан от поздравителна телеграма. Ето я. Задачата е изпълнена. Опит 541 с прилагане на усъвършенствувания тегел се увенча с успех. Размерите са практически неограничени. Себестойността е нищожна. Какво стана? Запита Ванденберг, озадачен от разстроеното лице на геофизика. Като че ли новината не е добра? Пейнтър преглътна няколко пъти, поедах като риба на сухо и слисано се втренчи в големия, заемащ едва ли не цяла длан кристал. След това го хвърли нагоре. Кристалът бавно падна. Най-сетне Пейнтър си възвърна способността да говори. Моята лаборатория, обясни той, вече много години се опитва да синтезира диаманти. Вчера това парче струваше 1 милион долара. Днес, не повече от 200. Не съм сигурен дори дали си струва да го нося на Земята. Естествено, той взе кристала, кой би изхвърлил подобна красота. И около 3 месеца мисис Пейнтър носеше най-хубавата в света брилянтена огърлица, която изструваше хиляди долари стоиността на шлифоването и полирането. След това методът на Пейнтър бе освоен в промишлеността, а още един месец по-късно тя получи развод. Основанието? Крайно жестоко отношение от страна на съпруга. Вие, разбира се, ще кажете, пада му се. Робин Худ, член на кралското дружество. Кацнахме рано призори, още в самото начало на дългия лунен ден и полегатите ни сенки, дълги цели мили, покриха равнината. Постепенно щяха да се скъсят, когато слънцето се издигнеше по-високо в небето, докато попладне почти напълно изчезнат. До тогава обаче оставаха още 5 земни дни, а до началото на сграчаването – други 7. Щяхме да се радваме на почти 2 седмици дневна светлина преди слънцето да залезе и земята се превърне в единствена господарка на небето. В онези първи трескави дни не ни остана много време за изследователска работа. Трябваше да разтоварим корабите, да привикнем към неземната обстановка, да се научим да ползваме електрическите си трактори и скутери и да сглобим юртите, които до часа на завръщането ни щяха да бъдат използвани като жилищни помещения, лаборатории и канцеларии. В крайен случай можеше да живеем и в самите космически кораби, обаче там щеше да е тясно и неудобно. Юртите не бяха връх на лукса, но след 5 дни полет в космоса нямаше как да не ги възприемем като нещо разкошно. Бяха направени от здрава еластична пластмаса, надуваха се като балони и отвътре бяха разделени на различни помещения. Шлюзовете им осигуряваха достъп до външния свят, а благодарение на тръбопроводите, свързани с пречиствателните устройства на корабите, въздухът в тях можеше да се диша. Излишно е да казваме, че най-голяма юрта имаха американците, при това комплектувана с всичко необходимо, включително и мивка и перална машина, която ние и руснаците често ползвахме. Едва късно след обед, сиреч 10 дни след кацането ни, успяхме да се организираме и да започнем да се готвим за сериозна научна работа. Първите изследователски групи извършиха кратки набези в близост до базата, за да опознаят околността. Разбира се, предварително се бяхме снабдили с подробни карти и фотографии на района, в който кацнахме, но те нерядко могат да те подведат. Обект, отбелязан на картата като малък хълм, понякога се възприемаше като планина от човека до него, потящ се в космическия си скафандър. Някои привидно гладки равнини пък се оказваха изпълнени до коленете с прах, забавящ и затрудняващ придвижването. Все пак, това бяха дребни грижи, в голяма степен компенсирани от слабата гравитация, само 1/6 част от земната. Учените започнаха да събират сведения и образци, вследствие на което радиотелевизионното общуване с Земята стана все по-интензивно и в крайна сметка непрекъснато. Не рискувахме.
Дори и самите ние да не успеехме да се приберем на родната планета, натрупаните от нас знания щяха да стигнат до нея. Първата автоматична снабдителна ракета кацна 2 дни преди залеза, точно по разписание. Видяхме как спирачните и ракети просветнаха първо на фона на звездите, а после още веднъж, непосредствено преди достигането на повърхността. Не можахме да наблюдаваме самото кацане, тъй като от съображения за сигурност ракетата се прилуни на разстояние 3 мили от базата, сиреч отвъд лунния хоризонт. Когато пристигнахме при робота, видяхме, че той леко се бе наклонил върху трите си амортисьора, обаче бе в напълно изправно състояние. В същото състояние бе и всичко на борда му, оборудване и храни. Понесохме товара към базата в приповдигнато настроение и сетне си устроихме заслужен малък празник. Хората бяха работили твърде усърдно и разтоварването им дойде добре. Веселбата протече както трябва. Върхът и според мен бе казашкият танц, който капитан Краснин се опита да изпълни в космически скафандър. Сетне се насочихме към състезателни спортове и установихме, че поради обективни причини заниманията на открито срещнаха редица ограничения. Игри от типа на крокета или кеглите щяха да бъдат напълно възможни, стига да разполагахме с необходимите спортни принадлежности, но не и крикета и футбола. При тази слаба гравитация един силен шут можеше да изпрати футболна топка на поне половин мили разстояние. Колкото до топката за крикет, тя щеше въобще да изчезне от поглед. Професор Тревър Уилямс пръв се сети, че трябва да се насочим към спорт, подходящ за Луната. Бе наш астроном и един от най-младите членове на Кралското дружество в цялата му история, приет в него на 30 годишна възраст. Беше си спечелил известност благодарение на своите трудове за междупланетната навигация. Малко хора обаче знаеха за достиженията му в стрелбата с лък. 2 последователни години бе печелил шампионската титла на Уелс. Не се изненадах, когато го заварих да се прицелва в мишена, подпряна върху купчина лунни камъни. Лъкът му бе много странен, направен от стоманена жица и армирана пластмасова летва. Зачудих се откъде ли Тревър се беше здобил с тези неща и си спомних, че ракетата на товарния робот бе разглобена и сега части от нея се появяваха на най-невероятни места. Истински интересни обаче бяха стрелите. Разбира се, на безвъздушната луна нямаше как да се придаде устойчивост на траекторията им чрез пера или нещо подобно. Тревор обаче бе съумял да ги стабилизира с помощта на малко устройство, монтирано в самия лък, благодарение на което при изстрелването те, подобно на куршуми, придобиваха въртеливо движение около оста си и се движеха както трябва. Дори и с това импровизирано устройство беше възможно да се стреля с лекота на мили разстояние. Тревор обаче пестеше стрелите, тъй като направата им не бе лесна. Интересуваше го най-вече точността в стрелбата. Почти правата траектория на стрелите бе трудна за възприемане. Създаваха чувството, че се движат успоредно на повърхността. Предупредиха Тревър, че ако не внимава, стрелите му могат да се превърнат в изкуствени спътници на Луната и при обиколката си да го улучат в гръб. Втората снабдителна ракета пристигна на следващия ден, обаче този път нещата не се получиха както трябва. Кацането и бе съвършено, но за съжаление радарният автопилот извърши една от грешките, присъщи на тези примитивни машини. Откри единствения недостъпен хълм в района, фокусира лъча си на върха му и спокойно кацна там като орел върху планински зъбер. Крайно необходимите ни запаси се оказаха на 500 стъпки над главите ни, а след няколко часа щеше да настъпи нощта. Какво трябваше да правим? Около 15 души дадоха едно и също предложение и през следващите няколко минути настъпи суматоха, тъй като хората се втурнаха да търсят всички налични найлонови въжета. Не след дълго пред краката на Тревър бяха струпани около 1000 ярда от тях, след което всички застинаха в очакване. Той прикрепи едно от въжетата към стрела, обтегна лъка и я изстреля експериментално нагоре, направо към звездите. Тя достигна височина, малко по-голяма от половината от тази на хълма, след което, притеглена от тежестта на въжето, започна да пада. «Съжалявам», каза Тревър. «Това няма да е по силите ми. И не забравяйте, би трябвало да изстреляме котвичка, която да се закачи за хълма, ако искаме краят на въжето да се задържи там, където трябва». През следващите няколко минути, изпълнени с униние наблюдавахме как найлоновото въже се завръща от небесата. Положението бе наистина абсурдно.
Ракетите ни притежаваха достатъчно енергия, за да ни отведат на 250 000 мили от Луната, а не можехме да се справим с един жалък хълм. Разполагахме ли с време, навярно щяхме да достигнем върха му от към другия скат, обаче това предполагаше да извървим няколко мили. Щеше да е твърде опасно, ако не и невъзможно, тъй като ни оставаха броени часове дневна светлина. Учените не се предават лесно и в търсенето на изход от положението се включиха твърде много съобразителни мозъци, а някои свръхсъобразителни, за да остане проблемът нерешен. Този път обаче задачата бе малко по-трудна и доверния отговор достигнаха едновременно само 3 души. Тревър безстрастно ги изслуша, преди да вземе решение. Да, струва си да се направи опит. Подготовката му отне известно време, през което с тревога наблюдавахме как лъчите на залязващото слънце се изкачват все по-високо и по-високо върху скалата над главите ни. Дори и Тревър да успееше да закачи котвичката на върха, изкачването до него в космически скафандър нямаше да е лесно. Самият аз не обичам височините и ми стана приятно, че неколцина любители на алпинизма изразиха желание да се заемат с това. Най-сетне всичко бе готово. Въжето бе положено върху повърхността така, че да се отдели от нея с минимални усилия. На няколко стъпки зад стрелата бе завързана лека котвичка. Надявахме се, че ще се закачи достатъчно здраво за някой процеп в скалата над главите ни и ще издържи тежестта на човек. Този път обаче Тревър не използва само една стрела. Прикрепи към въжето 4, отдалечени на разстояние от 200 ярда една от друга. Гледката на една облечена в скафандър фигура, осветена от последните лъчи на залязващото слънце и държаща в ръка лък, никога няма да се изличи от паметта ми. Стрелата се понесе към звездите и още преди да се отдалечи на 50 ярда, Тревър вече бе поставил втората в импровизирания лък. Тя последва другарката си, завързана за другия край на дългата примка, изхвърлена в пространството. Почти незабавно я последва третата, която повдигна своя дял от въжето, а четвъртата, мога да се закълна в това, се понесе подир нея още преди първата да намали скоростта си. Този път, след като повдигането на цялото въже бе възложено на повече от една стрела, достигането на нужната височина не се оказа трудно. При първите 2 опита котвичката падна обратно на земята. При третия успя да се закачи някъде във висините на невидимото плато и не след дълго първият доброволец се закатери по въжето. Вярно е, че в условията на лунната гравитация той тежеше само около 30 фунта, но височината все пак не бе за пренебрегване. Човекът обаче не падна. През следващия час към нас започна да се спуска съдържанието на товарната ракета и успяхме да получим всичко необходимо преди падането на нощта. Трябва да призная, че доброто ми настроение бе значително помрачено, когато един от инженерите с гордост ми показа устната си хармоничка, току-що получена от земята. Пръв осъзнах, че този инструмент ще омръзне на всички ни много преди края на дългата лунна нощ. Затова, разбира се, не мога да виня Тревър. При завръщането ни към кораба, когато прекосявахме бързо разгръщащите се над равнината сенки, той направи предложение, според мен озадачило хиляди хора при огледа на първите подробни карти, изработени от първата лунна експедиция. В края на краищата, изглежда странно една плоска и безжизнена равнина, украсена от една единствена малка планина, да бъде изобразена на всички лунни карти като Шерлотската гора.